Здравейте всички! Чуваме се още, надявам се да се чувам. Това ще бъде едно малко апдейт клипче, в което ще ви говоря за първото, което е за влоговете от морето. Скоро ще ги кача, все още Иво не ми ги е пратил всичките и трябва да ми ги прати, защото понеже са на неговия лаптоп и да. Трябва да ги едитнем и ще ги качим спокойно. Също така, какво друго да кажа за ето за сайт CSGO Long или Lunch или как се изговаря и така. Имам профил, в който пускам постоянно някакви трейд неща за Steam, така че който иска може да влезе в профил ми, просто да цъкне тук, да види трейда, ако иска да си трейдне с мен, да ми прати оферта за нещата, които съм предложил. И също така, ако някой от вас е на вид да ми прати по някакъв начин подарък в Steam-а, пиша се в Steam Юрий Гагарин, добавете ме в Steam Юрий Гагарин и цъкнете върху профила ми, понеже съм в новади профил, понеже не мога да ги отмоя. Натиснете ми на профила, тук натиснете More Offer a Trade и примерно ми предложете някакъв трейд, примерно също му предложа на Влади това. Пратете ми каквото искате, няма нищо значение, просто за да мога си крафтвам карти и да дигам левел, да мога да ви добавя всички, понеже скоро ще стигна лимита, няма да мога да ви добавям. Са пратвам на Влади оферта, обаче не мога да му пратя в момента оферта, защото нещо ми се е преебало, но зато така се праща оферта. Профила ми More Offer a Trade ми предлагате оферта. Ако не става от самия Steam, мреснете го и пройте пак, понякога се преебава. Да. В този сайт също така можете да залагате на някакви матчове. Днеска има Португалия, Ирландия, Украина и Кипър. Има Нави и Хъра. Не съм заложил за тях. За Нави. Ако паднат, ще е много жалко. Тук са ми трейдовете, които можете ви, ако искате да ми предложите някакви неща за тези неща, да трейдвам. Все пак Trackmania 2 трейдвам. Ако имате някакви хубави неща, бих трейднал Trackmania за тях. Ако не, ако сте някакъв богат или ако просто имате айтеми, които не ви трябват, натиснете ми Trade Offer, пратете ми ги тия айтеми, аз ще ги приема. Или ако ви трябва още нещо от моя инвентар, което сте си харесали, като цяло от CS-а, имам тук някакви оръжия, не съм много в момента, са супер тъпите, честно казано. Понеже другите съм ги пуснал на трейд. Тук имам някакви простоти. И да, това е още. Надявам се да ме добавите в Steam, Юрий Гагарин, и ще се видим скоро. Айде, чао!